Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на Garry's Mod Pedobear. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Три педлото са вече! Ей сега вече си брал лайката. На здраве! Ух, мерси, има ракета. То каквото ще е да има човек. Не знаех, че има. Да, ма как ще оцелява срещу три педота? Ще бягаш? Как мога да я пуза тази ракета? Искам да излетя. Аз си оцелявам много добре, благодаря. Чакай. Искам да я активирам! Дроп! Мисля, че не можеш. Къде е дропа? А педо ли е? Не е педо. И някъде в центъра, врат! Пуснаха го. Бате, баш в центъра. Не. Убини. Майната ти. Да, той си ви е харесал, предпочита вас пред парите. Аз не искам парите, аз искам скина. Идва към нас. Добре, че падна. Мале, колко фарм има, наистина са толкова много хора. Да. За първи път май се случва да сме толкова много хора. Ето го горе. Уби този. Дали ще дойде към нас? Да. Познай. Пич идва директно към мен. Къде отиде? Ето го. Вау. Монстър, аз съм рип. Еф. Успях ли да го прецакам? Брат, не знам къде се намирам, само го чувам. Добре, избягах му. Чакай. Трябва да мина на third person. Арде. Добре, че няма това. Някой му подсказва! Някой му подсказва на тоя! Казват му, да, видях. Зави зад колонките, го изгъври. Чакай, брат. Още на газа ти я доближавате. И двете са за теб. Прескочи, бе! Нямам стамина! Давай! Нямам стамина, какво? Върху чедър, ако се вижиш, ще да оцелеш. Не. А те двамата просто решиха да те таргетнат. Жив съм! И съм до педа! Една секунда, то почна! Бъй, чакай да се махам от тук. На коя карта си? Не знам, някакво кралство. Леле, те са две педо там. Те са две. Качи се, бе! Брат, моят е инвалид, не мога да се кача по стълбата! А хората, които използват voice chat-а и voice chat-ът, който пука в педото, е отвратителен. Кога ще си го оправят? Не мога да повярвам, че не си изключил voice chat. Аз съм го! Но те като натискат бутоните за говорене, пука, не знам защо. Намют ли го на макс и няма да пука нищо. Чакай. Гонят този от Vice City-то в момента. Май го убиха. Така аз надниквам. Главният герой от Vice City. Тихо. Аз съм Амогус. Сигурно с толкова съм тих, няма да те чуя. Тук дали ако се правя на умрял... До този труп ще ме видят. Мали, как го е пронизал меча, все едно перото го е наръгал. Дроп! Бързо! Чакайте! Взех някакъв крейт! Те слънче взех крейт, има ли кутии вътре? Така. Има ли кутии в крейта? Не, аз мисля, че си отворил просто крейта от тя дете. За шапка обаче съм взел. А мога да получиш бебето. Той е шапка. Чакай. Така, не, ключове. Ето го 8000, добре. Аз имам 157 000, така че всичко е точно. И отварям. Това, което ще ми се падне. Оу. Има рейър. Не, моля ти се. Леле, познай кой ми се падна. Мега гига букук. Не! Бебехет! Точно това, което ти каза. Левкай, няма да имаш и ти бебе, махни се. А къде стои? Как да го включа? Няма да ти кажа. Аре де! Просто отвори си инвентара F4. Нямам бебе там. Как нямаш бебе там? Нямам, имам само различни скинове. Айтема го нямам. Не ми казвай, че сега бъгна. Може би ще трябва да изчакаш следващия. Той е невидимо, what? Сложи го, ама не виждам ти, мам.
Значи моето може би е скина. А, не, то главата ми стана Амогус с глава на бебе, брат. А, добре, значи бебето си ми остава гигантско бебе и ти го нямаш от тези. Ама аз имам малкото ли? Ти имаш малко бебе, да. А ти виждаш ли се като си гигантското бебе? Всички виждат гигантското бебе как се разхожда из картата, но... В смисъл не разбирам, какво ще ми кажеш, подвиждам ли се? Чакай. Виждам аз същото, което другите. Чакай, че идва дроп. О, не. А, копали, и на мен ми става така. Чакай да го мютна тоя по къщия. Стой, че ме видяха, тук чупих някаква бутилка. Тук не мога да вляза обаче. А, колко сме живите? Йодиш, къде е да го мютна и него? Малко хора сме живи, човеки. Ме е страх да надникна. Всяко ми изскочи от някъде той е изрод. А, виждам педатата, къде се разложат. Ето го този, ето го и другия. Добавате, Васко. Чао. Те двамата те гонят сега. Е, много ясно, че ще ме гонят. Помислиха си, че ще те пресрещнат и в момента са на майната си. Отидеха на обратната страна. Чакай. А, ще дойдеш и те види. А там си перфектен, не мърдай. Идва в стата. Да, виска е. И другото ще влезе. Къде си? Е, сега, всеки момент, ето го и другото. И някой му подсказва и направо ме убива. Подсказва. Айде! Бършат се, виждат другото. Лека бълък! Лека! Това е края на рунда. А, защо ми се надуби този пич? Умря! О, леле, помислих, че съм педо. Почвам ме. Кери, има лоу-хак. Какво проверявам за тебе, между другото? Никакъв шанс да ти се доверя. Рестартира ли ми се скина? Да, рестартира. Аз предлагам педо да го изпратим на почивка на Хавайте и... Оле, не мога да се качим на самолета. Напомням ти да си рестартираш скина. Не мисля, че... Къде? Къде? Не виждам хеликоптер. Това някъде в сградата. Отивам да го намеря. Не се влиза от тука, Василе. Ти па ще кажеш. Моля? Ами аз ще кажа, да. Щупи прозореца! Не! Как да го щупя? Веди конус. Не, чупи прозореца. Стой вътре! Той не мога. Виж, чакай, ела да го гаврим. Той не мога мине през прозореца. Гаоле! Моля го гръмна. Еларата гръмна бе. А, монстър, той идва. Вече знам как ще ми се казва, че е педо срещу прозорец. Той идва. Защо идва за мен? Уби го. Васила, ютубер също. Аз съм какво? Ютубер си, защо? Аз търся дропа. Ето го дропа! Не! О, верно го намери. Не! Това е вендинг машина паднала! Ако пак. Какъв скам? Сигурно е в мазето някъде. Чакай. Ай, тук ме за тебе! О! Мале! Ти се ебаваш. Той има само букуци, брат. Само точки имало. Ти като каза букуци, я да си взема аз моите точки. Буквално само точки има, нищо друго. Не знам. Хора, аз вече имам 620 000 точки. Ай, тая количка ще покарам. Проблем обаче. Трябва да се кача някъде, където перото не може да ме хване. Или поне... Чакай. Крилото на самолета. Не, крилото на самолета е твърде лесно. Ай, той така като има лоу хак. Тук е много добро място между двете. Тук е добро. И като цяло... аз мога да падна или от дясно, или от ляво, ако той тръгне да ме гони. Там. О! Мога и да го видя. Не. Той е отвън! Той си мисли май, че съм отвън. А, гони някой май. Ей, там има някакво момиченце. Двама човека са отвънка и ги гони. Добре, гони ги сладу. Единия влезе вътре, единия е върху самолета. Между другото, мога минеш през самолета и да бъгнеш. Абе, пич, то гледи колко лесно мога да се качи той. Още един дроп. Хеликоптер отвънка е. Абе, виж, аз мога да ходя. Аз мога да ходя върху това. Хеликоптера отвън и знам. Дропа. Те са взели всичко хубаво. Ми да, перото и тази я го обраха веднага. Мале, намерих друго място. Чакай. Гледай. Не мога да скача тук. Да, перото е с Гаври. Чувам го. На самолета отгоре. Знаеш какво? Ей, сега е времето да си сменя скинчето, ето така. Искам да пробвам нещо, айде, моля ти се. Ето така. И сега от тук. Не, твърде далече. А,
Ако мога да си взема някой предмет да се засиля от него, здравей! Мисля, че тия предмети не мога да се вдигат. Този дали влезе? Ааа, не! Не, още, ще влезе оттам. Не знае, трябва да влезе чак от другата страна. Трябва да го се обиколи малко, и ще влезе, ама не знае. Ще победя, ще оцелея! Оп, аз ще го гавря сега. Останали сме само двама живи. И той гони другият. Така че почти е сигурна победата за мен. Да, другия да го гаври между другото, така че печелиш. Охо, изи. Айде да падна още един дроп, де моля. Аз сега намерих нещо интересно, следващия рунд тела си с мен. Този го води насам обаче. Къде отиде педото? Влиза при теб. Как бе? Педото я гони тази. Тази влезе при теб. Да, ама той се отказа. Да, отидам. GG. Слабак. Мисля да ти остава двама и да отидеш АФК е малко жалко. Добре. Силе, ела с мен отзад на самолета. Не, изчакай, първо дропа пада тука. Дропа не пада тука в момента. Е, зависи. Първия рунд пада долу, под земята някъде. Или може би бъгна първия рунд, не знам. Намерих ракети! Грамни се! Няма да се гръмна. Какво си... Дропа е отвън. Не! Не, дропа не е отвън. Ами? Педото е. А, монстрът това... Не си ти. Остава, къде са всички? Защо има момиче по прашки? Къде са всички? Ми... Кой където си иска? Ето го педото, играй. Сега дропа човек, не знам къде е. Аха, монстър е, разбрах за какво си ме викал. Да, може би... Е лесно да разбереш когато си на самото място. Видях педото, ама много голяма грешка направих, че сказах. Искам само да ти кажа, че по принцип... О, не. Василе, влез в сградата, ще го гаврим. Намерих дропа, взех последните точки. Остре! Моя свеча, стената. Не, ти го вкара вътре, наистина. Еми да, разбира се. Тук сме всички. Аз ще мина зад него просто. Чакай. Ако го прескочиш, се опитам да... Не, някой ме подсказва! Давай, Василе, чакай, ще го бейтна. Бейтна го, вече ме гони мен. Добре. Някой май му подсказваше. Добре, спасихте. Ей, къв съм спасител. Ох. Аз се бях скрил и той тръгна директно към мен. Еми, може да те е видял, не знам. Не. Я да видим сега дали ще тръгне директно към мен. На позореца е пак. Ами, аз съм се скрил тука. Май отива към теб. Пич, не ми пускай музика! Така при мене... Само искам да видя дали ще тръгне директно към мен. Не. Аз съм обратно вътре. Добре, може и да му е вързал, не знам. Може да не са му подсказвали. В момента е в този големия коридор. Оле, Windows XP! Той излезе отвън. Май. Добре, аз съм пък вътре сега. Покажи ми къде си се скрил. Ето ме. Отзад съм, където беше дропа. Ето, да, идвам. Здравей, малък Амагус. Монстър, имам подарък за теб. Не, ти си черен, Амагус. Не. Мой. Не се умра! Взей го. Не, бъгна ми! Не бе! Ей! Дай ми кредита веднага! Да получиш, буклук, да получиш! Модел кредит при това. И ми даде зеленко, не ми даде сиво. Да изсъхнеш. Чакай се, това май покемон. Получих покемон, човек. Покемон като тебе. Той умря. О, не, монстър е педо. Не. Така. Милия, побъркахме го. Покрай него. Аз вече го жут. Виж ме, аз съм вече покемон. Знаеш какво ще ти дам на твоя покемон? Искаш ли да видиш какво ще ти дам на покемон? Ето това ще ти дам. То ми изпръска лайно в устата, май. Леле, махни се от тук. Оле, какъв си голям. Виж, ела. Ела бе, къде тръгна бе? Отиде. Върху самолета, ела. Бори ли си качи? Знаеш какво? Отиди ето натам! Отиди на дясното крило! О, не. А то верно отиде! И какво искаш сега? Ами, аз пропаднах под самолета по принцип. Надявах се да паднеш и да умреш. Идва между другото. Не, оттам не може да се качи, трябва да заобиколи. Май ме вижда. Той ни вижда всички! Не, няма бустера за виждането на всички. Виж го. Миля, жал ми става. Дроп. О, това пак е вътре. Отивам да го взема.
Аха, надявай се. Кой ще победи? Кой? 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 Монстре? Кой е крейта? Кой е крейта? Не, what? Това е, то нямаше нищо. Вау! Да, ми... Този пак не можа да ни хване. Да. Чакай. Отварям. Аз само чакам. Бум. Аз накрая ще си го купя, тоя крейт. Казвам ти. Аз между другото със сигурност с тия сърчица ще си купа крейт. По принцип имам пари. Имам пари да си купя модел крейт. Но искам да си взема 5 крейт. А, има синьо, добре. Намерих си цвета. Здравей, Василя. Какво ще кажеш на новото място? Може да се боядисаш. Скиби ли той ле, тужас? Всеки скин има тунинговане. А, не знаех. Аз ще слязам отдолу да видя. А, ето видяхме кръченцата. Ето го, ето го. Ето го, виж го. Я? Ще отида АФК. Всеки модел има тун... О, what? Аз мога да си сменям толкова неща. Мога да си слагам и свалям якето. What? Ти сега не разбра всеки, аз затова мога да... О, този ни подгони пак. Това какво е? Хало, ехо. Как е, какво? Тази си минава през него. Нямам представа. Маска? Имам две маски. Идва, идва, идва за мен. Не знам. What? Дроп. Помож, Василе, помогни ми. Отиди си за дропа, не. Отивам си за дропа. Зе! Зе! Трейл крейт! Малкия мизерник го взе пред мене! Брат, аз съм като някое детенце, дето тича в даскал. Няма! Те помогни ми! Умри! Мога да сменя обувките. А, събувам ги така реално. Аха! То нещата, които не ги сменям, ги свалям реално. Каква е тази маска едно тогава? Не бе брат, аре аз ти помогна като те гонеше. Бейтна го към теб. Какво правиш? Защо? Пълних си раницата с подаръци за Коледа. Ще напълня твоята раница с лайна, не с подаръци. Стига гнусо ти си говорил бе. Ми ти ме си са в лицето началото на рунда. Е не съм ти се. А, малко. Аха не си. Да върнем записа да видим кой го направи. Малко. Само малко да. Еми, милия монстър. Почина. Хвърли боба. Знаеш кой беше най-готиното? Тя си минех покри него. Той заобщо не се обърна. А, здравей. Любо, здравей. А, Любо ме видя. Любо ме обича. Не, не ме обича. Защо май са спре да гони? Защо са не гони? Защо сега не гони? Къде е гоненето? Ето, свърши рунда. Защо не става нищо тогава? Хайде! 5 крейт! Хайде, най-скъпя! 500 кинта! Пича, верно ли получи 5 крейт? Хайде! Верното идва за самолета, самолета, самолета. Така, я да видим сега. Крия се. Този е някакво много добро педо. Мале, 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 мале. Пак идва за мен! Ето ще го! Ще ме убие! О, мале, 5 крейт. Трябва ми ки обаче. Шоп. Ключ. Мале, добре хора, това е най-великият пак опенинг някога, надявам се да ми даде нещо. Не ме интересува, млъкни, отварям и... Млъкни ми, вика, ще ритна, бе. Има педота! Моля ти се, леле педо, не! Няма не, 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 падна ми се банан, да, малък банан ми се падна, брат. Сериозно, между ето го. Смея си го обратно на Among Us, това не мога да си. Ето го малкия банан, който ми го даде. Някакво аниме момиченце, естествено. Да. Оле, какво е сладко и малко? Ма тя ще виж... ти издава да ти е тъпо сега. Виж го, то ходи, да! Аз си мислех... Да ходи колкото си иска. Той ме вижда. Главно за 500 000 мога да си взема... Млъкни! Що да млъквам? Чакай! Айде и тебе ще те гони, мен ме гореше докато не ме, оста... докато не ме хвана. Така ли ти умря ли? Да. Браво, радвам се. Ще направих гъгати и добре опит за измъкване, ама нямам бустери. Той се запъцна, запъцна се, запъцна се. Запъцна се, бягай, Василе. Мисля, че ще те хване. Не, аз не мисля. Ще ти свърши стамината всеки момент. Да, за жалост ми свършва. Видяте, о, видяте къде отиде. Охо, идва се тебе. Ааа! Не, не те вижда, не те пропусна тотално. Мале!
Маре! Ти шегуваш ли се, бе? Вай! Ти видя момичето, да те следва, дай. Ох, мъкни! Пич! Мъкни! Скапаното момиченце те следва, сериозен. Малкото момиченце, имам го, но ще го махна, защото малко ме издава. Вай, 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 вай. О, виждате, виждате, виждате. Е, нека ме вижда, той тук не може скачи. Добре, тук съм спокоен. Дали не може? О, дроп! Айде бе, смел, чакай, ела! Ела бе, мъж! Не може. Не може, не може, само другата страна. What the fuck, защо? Мале! Изкарах си ангелите. Много съм доволен, много съм доволен, че взех 5 крей. Че взех 5 крейт и... Това нещо струва 100 000 в момента, което го имам. Ако искам да го продам. 112 000. Оле, оле, оле. Между другото, така като сме твърде много хора и картата като е малка е окей. Абе, всъщност, знаеш какво? Педото идва за теб, между другото. Ключовете? Брат, не мога да скоча! Този път си мъртъв. Не. Бъгнах! Той бъгна повече от тебе. Василе, Василе, времето ти се брои на пръсти. Колкото и почивки да си взимаш, ще те хване. Млакни! Ще те хване! Ау! 20 секунди, брат! Умри. Мора ти се! Умри. Не, той се запецна на фикуса. Скри се тука, клечи си и няма да те хване. Не, брат, това е скандално. Ти на този пръсът ли играеш? Да! И аз ще игра на Third Person, защото ти е така лесно. О, айде! Българин! Най-добрия рунд! Let's go! GG. Мале. Това беше скандално. И така, до тук ще приключваме с днешният епизод. Мисля, че се получи доста добре, а следващият мога да ви гарантирам, че ще бъде още по-добър. Надявам се да сте се забавлявали. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!